Добре дошъл в това спокойно пространство. Това е твоето време, твоето дишане, твоето присъствие. Нека започнем с един мек, дълбок вдишване и бавен, спокоен издишване. Позволи си да се отпуснеш. Почувствай повърхността, която те поддържа. Земята под теб е стабилна. Ти си в безопасност. Тук и сега не е нужно да доказваш нищо. Можеш просто да бъдеш. Позволи си да почувстваш цялото си. Как се чувстваш в този момент? Има ли напрежение, тежест, безпокойство? Постави нежно ръката там, където усещаш. На гърдите, на корема или на рамото. Кажи си с нежност: тук съм, чувам те. Не е нужно вече да носиш всичко сама. Позволи си да присъстваш, без да се бориш, без да контролираш. Сега нека поканям в съзнанието си всички онези фрази, които си чувала за парите през годините. Парите не растат на дърветата. Трябва много труд, за да успееш. Лесните пари са нечестни. Аз не съм достатъчна. Нека тези думи се появят и просто ги наблюдавай. Ти не си тези убеждения. Те са били част от миналото. Сега можеш да избереш нов път. Кажи си: рано вярвах в това, но сега избирам да живея в нова истина. Избирам лекота. Избирам доверие. Избирам стойността си. Спомни си за всички онези моменти, в които си била силна, въпреки всичко. Всички малки, невидими избори, които си направила с обич, с интуиция, със сърце. Попитай се: колко струва моята искреност? Колко струва моето внимание, моят талант, моята способност да усещам, да водя, да вдъхновявам? Почувствай отговора в цялото си. Ти имаш стойност, не защото постигаш, а защото си. Сега нека изговорим нови утвърждения. Ти можеш да ги повтаряш на глас или на ум. Отварям се да получавам пари с лекота. Позволявам си да печеля не чрез страдания, а чрез радост и вдъхновение. Парите идват при мен чрез идеи, присъствие и енергия. Аз съм достойна за изобилие, без вина и без срам. Лесните пари са отражение на моето вътрешно разрешение. Аз съм в състояние да бъда спокойна, щедра и уважаема. Избирам да печеля пари не от страх, а от обич към себе си. Аз мога да искам повече, не от алчност, а от зрелост. Моите граници не ми правят егоист, те ми правят ценна. Избирам изобилие, почиващо на уважение, не на оцеляване. Сега направи още едно дълбоко вдишване и при издишване освободи всякакви съмнения, очаквания, критики към себе си. Обаграни се мислено с любов. Почувствай, че си подкрепена. Избери една фраза, която най-много те отекна.
Нека тя остане твоята финансова опора. Връщай се към нея винаги, когато усетиш тежест. Позволи си да живееш с лекота. Позволи си да бъдеш в поток. Позволи си да бъдеш себе си. Когато си готова, отвори очите си бавно, с нежност и уважение към себе си. Светът те чака, а ти си готова да получаваш.